Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Панаирен калейдоскоп. В днешното предаване ще ви срещнем с заместник-министъра на образованието и науката на Руската федерация Сергей Иванец. Тази година Русия бе страна партньор на Международния технически панаир в Пловдив. Пловдивският панаир е един от най-значимите и авторитетни в Европа. Ако Русия разчита на активизация на сътрудничеството с България и с страните от Балканите и Европа, участието ни тук на Международния технически панаир е изключително необходимо. Това заяви за предаването Панаирен калейдоскоп на Нова българска телевизия заместник-министърът на образованието и науката на Руската федерация Сергей Иванец. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Сергей Владимирович, вече трета поредна година Руската федерация участва със своя експозиция на Международния технически панаир в Пловдив. Защо? Прежде всего потому, что Россия должна стремиться к тому, чтобы быть постоянным участником этой ярмарки. Преди всичко, защото Русия е длъжна да се стреми към това, да бъде постоянен участник в това изложение. Както днес неведнъж отбелязахме, Пловдивският панаир е един от най-значимите, ярки и авторитетни в Европа. Ако Русия разчита на активизация, на първо място на иновационното, научно-техническото и технологичното сътрудничество с България и със страните от Балканите и от Европа, участието ни тук, в изложбения център на Пловдив на Международния технически панаир е изключително необходимо. Това е възможност както за научните, образователните колективи да установят преки контакти, така и за бизнеса да направят бъдещи сътрудничества и да се изпуска подобна възможност е просто обидно. И упускать такую възможност просто обидно. Кажете ни какви иновации са представени тук на Пловдивския панаир от областта на образованието и науката? Важният момент за нас е, че Русия и всички организации, които взеха участие в формирането на руската експозиция на Пловдивския панаир, не просто искат да покажат интересни научни разработки или технически решения, но е важно да са готови технологии за комерциализация, такива, които са необходими на българската страна. Например, една от напълно готовите за въвеждане в производство и експлоатация, много ефективна и абсолютно иновационна, т.е. съвършено неповтаряща се до момента разработка, е представена на щанда вляво от мен. Това е инсталация за пожарогасене. Смисълът е в това, че тя действа абсолютно ефективно без участието на човека в условия, където е невъзможно да има човек в екстремални условия. Може ли да дадете пример къде може да се използва тази инсталация? Във високи сгради или някъде другаде? Във всякакви ситуации, където има опасност от възникването на пожари и където пожара може да се окаже в труднодостъпни места, където е сложно да се бориш с него. Всъщност, с огъня винаги е трудно да се бориш. Затова тази инсталация навсякъде може да спаси човешки живот. Навсякъде може да спести загуби. Мисля, че приложението му е изключително широко. Мислите ли, че е възможно стартирането на успешни партньорства тук на Пловдивския панаир с научни институти в България или с фирми, които могат да приложат, да произвеждат у нас ваши разработки? Разбира се, че е възможно. И за това руската експозиция е не само енергетика, не само борба с извънредни ситуации или с огъня. Тя е изключително широк спектър и е готови за комерциализация разработки. Например, в близост до края на залата е разположен щанда на Московския държавен университет Ломоносов. Уверявам ви, че тук са най-съвременните и абсолютно иновационни разработки в областта на покритията и новите материали, на нанотехнологиите. Срещу тях е щанда с иновации в областта на биотехнологиите. Те са на Кубанския университет. И изключително интересни и ми се струва за такава страна като България много търсени разработки. В средата на залата на щанд, на пръв поглед обикновена мебел, детско, предучилищно и училищно бюро. Аз не виждам защо да не правим съвместни такива на пръв поглед обикновени, но в същото време много важни и необходими предмети за опазване здравето на децата. У нас много ученици и деца в предучилищна възраст с неправилна стойка, а тези разработки, като това бюро, им помагат да стоят правилно. Нашият премиер определи вашата експозиция като прекрасна. Вие как я оценявате? Ако премиерът така е казал, аз честно казано съм впечатлен.
Като цяло визитата на министър-председателя е изключителна, излизаща от рамките на обикновените събития за нашето участие. Създавайки нашата експозиция, ние не разчитахме, че тя ще бъде отбелязана от българската страна на такова високо ниво. Посещението на вашия премиер на руската експозиция на Международния технически панаир, това, че отдели време в неговия изключително натоварен график, е изключително важно за нас. Бих казал, между другото, че това е важно не само за нас, но от извънредно голямо значение и за българските фирми. И мисля, че те ще го приемат това като знак в определена посока. Правилно поймут это как знак, как определенное направление. Вече 3 години, откакто Русия участва в Пловдивския панаир. Ще стане ли руската експозиция традиционна на Международния технически панаир? Мы с этого начали. Мне хочется, чтобы она... Ние с това и започнахме разговора. На мен ми се иска тя да стане традиционна всяка година. И мисля, че за това имаме основание. Павилионът, в който се намираме, всички го наричат Руската палата. А на мен ми се иска тук да има постоянна, ефективна и постоянно обновяваща се и интересна за посетителите руска експозиция. Към това се стремим. Какво е вашето впечатление от панаирния комплекс в Пловдив? Вы знаете, я первый раз и в Болгарии, и в Пловдиве, разумеется, и на этой ярмарке. Знаете ли, за пръв път съм в България и в Пловдив, разбира се, на Пловдивския панаир. На мен са ми разказвали, че той е един от най-авторитетните, най-значимите изложбени центрове в Европа. И днес с очите си се убедих в това. Най-малкото пред себе си съм честен в оценката си. Перед собой я был честен. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Като успешен определи 67-я Международен технически панаир в Пловдив главният директор на Националния изложбен център Иван Соколов. На него бяха сключени рекорден по брой и мащаби сделки, въпреки финансовата и икономическа криза. На есен 2011 се представиха близо 1500 компании от 44 държави. Мисля, че оценката е положителна, защото това беше един чудесен панаир. Знаете, участваха фирми от над 1400 фирми от 44 държави. Тук имаше посетители от 16 държави, което също е голям показател за интереса, който има, освен като численост над 60 000 души са били тук. От настроението на компаниите по повод на сделките, които са сключили, също имаме добри новини. И те най-вече са важни за тях тези новини, защото компаниите са намерили своите партньори и успяли са да представят своите продукти. И това ни дава надежда, че за следващите панаири, за следващите изложения ние да имаме ентусиазма да работим отново със същата сила. За успешността на 67-я Международен технически панаир говорят и коментарите на изложители. Тази година сме отново най-голям изложител, както и миналата, с над 1200 квадратни метра открита площ. Излагаме над 15 машини, като акцент е машината, която тук е зад нас, голям колесен товарач с тегло над 55 тона, която веднага след панаира ще заработи в експлоатационни условия в един от мините рудници в България. Имаме подписани 2 договора с големи български производители, така че това е също един голям напредък за нас. Самият факт, че тази година участваме с разширена вътрешна площ в 10-та палата и разширена външна площ, говори, че сме изключително доволни от това сътрудничество. 20 години и всяка година смея да твърдя, че ставаме все по-европейски ориентирани, гоним и дори сме съизмерима организацията с организациите на международните изложения в Европа, където също участваме. Да. Посещение на щанда имаше на много високо ниво, както от колеги от България, така и от страна на Руската федерация. Скъпи гости ни бяха губернатора на Магаданск, посланника на Казахстан, търговските представители на България в Русия. Така че всичко това само по себе си говори за едно изключително успешно представяне на Международния Пловдивски панаир. Това, което чуваме от клиентите, което всъщност е важното, посетителите, че организацията е по-добра, информацията е по-добра, т.е. всичко, което цели панаира да направи по-достъпно нас, изложителите за клиентите, е постигнато, което е изключително важно. Факт е, че много от фирмите все още се колебаят след дали е преминала кризата или не и дали има основание да се представят на панаира.
Но за нас това е първа година и ние считаме за задължително да се представим на панаира, като считаме, че панаира е най-доброто място, където бихме могли да покажем това, с което разполагаме. Защото това е възможно най-добрият форум, най-значимия за България, с дълголетна история, международен, но признат панаир. Нашия партньор от Германия беше изумен от мащабите и от качеството на изложението, за което бяхме също така много щастливи. Имаме вече доста заявки, които сме получили и скоро първите клиенти ще получат своите автомобили. Последните 2 години много добри сравнения на старото време панаира. Наистина последните 2 години и миналата година и тази година ме впечатляваше организация. Нещо, което липсваше преди 5 години. Това казах и миналата година в панаира, това ще кажем и тази година. Браво на тях, които опитват толкова добре вече. Ние от 10 години участваме на Пловдивския панаир. Виждаме със всяка година все по-добро обслужване, по-добра организация. Ние директно участвуваме, не сме преко турската фирма, директно сме контактовали тук со тој панаир, тата фирма и много сме задоволни, станд е много хубаво направен, изненаđen съм. Смятам, че тази година панаир инвестира доста и в реклама на самото изложение, така че мисля, че има бъдеще изложението и ние сигурно сме тук следващата година. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. В следващото предаване ще ви срещнем с изложители в 67-я Международен технически панаир, който се проведе от 26 септември до 1 октомври в панаирния комплекс в Пловдив. Благодаря ви, че избрахте панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.